Здравейте, аз съм Георги и както знаете, като всеки мой клип на Майнкрафт, ще ви показвам команди. Ето, например, вижте. Тази команда призова един скелет. Опитах се да го призова с Diamond Sword. И ако искате, напишете това. После кликвате бутона. Да бе, забравих. Ето, както виждате, призваваме с хейтбейса. Ако искате да си направите такъв клон, ето каква да е командата. Ако искате, напишете две, където си поискате между тези две чертички. Тези чертички се правят с това и това. И задържаш. Хоп, и натискаш това. И ето. Както виждате, то се прозова. Не знам как да седиш, това ето. Сега ще ви покажа. Тъй като команд блоковите не могат да се разрешат от смъртен. Ето командата. Кликвате и то се появява такова. Та команда за какво беше? Ето така команда е за нощ, като гледам аз. Това е за Game Mode 0. И сега ще ви покажа едно много готино нещо, свързано е с глава. Тъй като аз нямам скин, вижте това. Ето. И вече имаме главата на този играч. Само ето тази команда трябва да използвате. Как да копирате блокове? Сега ще ви покажа. Май са откъде е селски пиарс. Кой е? Не съм беше. Използвате тая команда. После в фазба коди се бутон. Бе. После дърпате ръчката. Това го таковате. И аз сега трябва да взема редстоун блок. А в себе си сигурно нямам. Да манам тази оранжева вълна. Добре. И да го очаквания момент. Кой е инвентар? Ето. До безкрайност. Докато дръбнете ръчката. И то спира. Имате колкото си искате такова. И ако паднете случайно в бездна така много надолу, използвате тази команда да се върнете команд блока, ако искате. Кликвате бутона и команд блока ви. Ето, да, бе команд блок. Това е за вълна. Ето.
Сега не мога да ви я покажа. То ми я дава. Ето, виждате ли? А това е... Следващия епизод ще ви показвам още команди. Това е за XP. Пишете XP. Избирате си 9 цифрено число. И пишете Chromba и P. Натискате бутона и то ви излиза XP. Аз бях Георги, това бяха командите в команд блоковете. Благодаря ви, абонирайте, оценявайте и чао!